Бог е дал парче земя на всеки един от нас и ние сме отговорни за своето си парче, как ще го обработваме, как ще се грижим за него. И отделните парчета на отделните хора образуват цялото парче земя. И състоянието на нашето парче земя оказва влияние на цялостната картина. Затова днес искам да се помоля за всички хора, които усещат в себе си призив да направят нещо ново, нещо различно в някаква сфера от техния живот. Защото Бог е дал парче на всеки един от нас и това парче чака своя си притежател да бъде обработено. Боже, благодаря Ти, че Ти си толкова велик, че Ти си толкова верен. Идвам при Теб в името на Исус Христос и издигам всички хора, които усещат това разпалване на Святия Дух в тях, тази огромна енергия, която се надига в тях. Господи, помогни да я, моля Те, оформи тази енергия, насочи я в правилната посока в живота на всеки един човек, в правилната сфера, Господи, и тази сила, Боже, да бъде използвана за Твоя слава, по Твоята воля. Господи, аз издигам всички хора, които имат огромен потенциал, но с годините той е бил потискан, тези хора са били отритвани, забравени, тези хора дори са мислили, че няма за тях повече живот и бъдеще. Господи, аз извиквам да дойде живот, да дойде събуждане в тези хора, защото Ти казваш, че сега идва тяхното време и Ти ще ги използваш много силно, Ти ще направиш наистина чудеса в живота им. Господи, извикай ги на това място, на тази точка, тяхната точка, където си ги отредил да стъпят. Боже, събери ги с техните хора, помощници, с които ще могат да служат на Твоята визия, която имаш за техния живот. Боже, аз вярвам, че всичко това ще се случи. Викаме към Теб, търсим Те, както казваш Ти в Словото си, извикайте към мен, ще Ви покажа наистина велики, неизследими, славни неща. Викаме, Господи, искаме Твоя план, защото Твоя план винаги е по-добър от нашия, винаги надминава нашия план в милиони пъти, Господи, защото Ти си непредвидим, неизследим, Ти си необятен Бог, велик, толкова силен, и Ти чакаш да общуваме с Теб, чакаш да общуваме и ни викаш ни да работим, Господи, да работим. Благодаря Ти, знаем, че всичко това ще се случи. Аз смъмрям всеки дух, който е в хората, дух на самозаблуда, дух на самосаботаж, дух на грешна самооценка, на грешна преценка за себе си. Боже, аз извиквам така както Ти виждаш от всеки човек, той да види себе си, да види как Ти го виждаш, да види колко прекрасен го виждаш, с какви огромни способности. Господи, благодаря Ти и нека когато всеки човек се усъмни в себе си, в своята стойност, Ти казваш, Боже, не казвай малък съм, не казвай не знам какво да кажа и как ще извърша нещата. Защото, Боже, не ние вършим нещата, ние нямаме силата, ние сме просто едни хора, Господи, но Ти чрез нас изявяваш своята сила, своята мощ. Всичко това в името на Исус Христос, със силата на Святия Дух. Амин.